Започва темата на Нова. В романа на Достоевски «Престъпление и наказание» главният герой убива заради пари безскрупулна лихварка и сестра й. Престъплението е разкрито, наказанието е приложено, но остава вътрешното тързание на убийца. Той осъзнава какво е направил. А сега да погледнем нашата си реалност. Жестокото убийство в сливенското село Сотиря. И не само. Има ли вътрешни тързания на извършителя? Не знаем. Сигурно повечето от вас ще извърнат глава, мислейки си пак ли лоши новини. Но докато стоим с широко затворени очи, престъпления като това в Сотиря стават ежедневие. И като под индиго. Помните ли преди 4 години студентката Вероника от Велико Търново? Изнасилена и убита. А телевизионната водеща Виктория Маринова? Същата съдба. Профилите на задържаните и тяхното поведение е идентично. Признание, бърз процес, най-много 30 години за трешетките. Това се очертава и при случая с 7-годишната Кристина от Сотиря, убита на голяма Богородица. Днес, на малка Богородица, задаваме големите въпроси за наказанието след престъплението. August 29, 2019 година. Центърът на село Сотиря. Две седмици след жестокото убийство на 7-годишната Кристин, в Сотиря е тихо. Мълчаливо в пенсионерският клуб се събират хора от сливенското село. Милка Георгиева, баба на жертвата, е тук, за да се запознае с друго пострадало семейство. Трайчо Трайков и неговата съпруга са родителите, които преди почти 5 години преживяха ужаса на Милка. Дъщеря им Вероника бе зверски убита, изнасилена и захвърлена в река Янтра. Исках да се срещнем и с вас, защото сме съпричастни към такива случаи и искаме да се обединим и да станем много повече, защото случаите с всеки един изминал ден стават все повече. А и да се прекъсне този хаос в тази държава, при всеки да си прави каквото иска и да има безнаказаност. Две седмици в Сотиря и околните населени места се събират подписи с искането подсъдимия за убийството да получи най-тежкото наказание. Аз съм потресена как такива хора допускат да са по улиците и да тормозят не само нашите деца, ами на всички децата. И другото, което е доживотна присъда без право на замяна. Обаче има и там една вратичка, където примерно лежат там 10-15 години, добро поведение, работят си и подават си документите за помилване и ги одобряват, и тия хора пак са навънка. Нали, аз съм на 20 години, обаче започвам да мисля по този начин, нали, че хората, които са в парламента, полицаи, доктори и така нататък, те изобщо не мислят за нас. И надявам се тази кауза да стигне до край. Да има справедливост, да няма всяко следващо дете. Това е едно невинно малко дете на нейната възраст, което щеше да бъде в първи клас, а не се сложи радичка. И не искам такива изверки да се движат по улиците и затворите и болниците да ги лекуват, а да имат справедлива присъда. В село Сотиря всичко започва на голяма Богородица по обед. 15 август 2019 година. Момиченцето, което трябваше да тръгне на училище тази есен, отива за сладолед до магазина и не се връща при баба си. 7-годишната Кристина е намерена захвърлена, положива и изнасилена. Всички следи водят до 21-годишният Мартин Трифонов. Този Мартин и той беше тук. И взима 200 грама ракика и енергията много пито. И седна там на пейката, там на верандата, там сядаше. И обаче Петър не видя кога тръгна, детето си тръгна. Ма не го видя след детето дали е тръгна. По тези свидетелски показания започва издирването на Мартин Трифонов, който бяга в околностите на Сотиря. Детето е откарано с линейка, положиво, в сливенската болница. 15 август 2019 година.
14 часа. Лекарят не успява да се справи с емоцията на бабата, която се е вкопчила в Кристин. Впоследствие и лекарите са обвинени от близките и разследвани. До последно в линейката бяхме сами и виках, но те дори не спряха отново линейката някой да се качи при мен. 16 август 2019 година. Започва акция по издирването на избягалия Мартин Трифонов. Включва се цялото село, дори деца. И той мина покрай мен, аз го замерих с едно дърво, не можах да го оцеля. Тръгнах след него да бягам и всички полицаи тръгнаха с мене. Видях го там излязъл под раките. Той докато го вада телефона да го снима и той тръгнал да бяга. Мартин Трифонов е заловен. Прострелян е в крака от полицай. Прави пълни самопризнания за убийството на Кристин. При сексуалните насилници в голяма част и въобще при насилниците, да не кажа при почти всички, със сигурност има история на насилие при това в живота им. Естествено, не всички хора, които са преживели насилие, стават насилници. Голяма част успяват да се справят с тази травма, слава Богу. Но има една част като тези, за които говорим, които естествено начинът им на живот, социалната им среда възпрепятства страшно много те да намерят адекватен отдушник на това, което са преживели. Че е имало насилие над Мартин Трифонов, признава и майка му. Преживе, баща му го биел. Баща му го караше да му работи и да му носи пари на него. Самопризнанията на Мартин Трифонов извадиха наяве страхове, че на 21-годишният мъж ще му се размине най-тежкото наказание – доживотен затвор без право на замяна. Ако поиска съкратен процес, той ще получи най-много 30 години лишаване от свобода. Според юристи, дори и да се промени закона и съкратеното съдебно следствие да отпадне, то Мартин Трифонов няма да бъде засегнат. Ще бъде приложен онзи закон, който е бил в сила към момента на извършването на деянието, ако той е по-благоприятен за извършителя. А този определено сега действащия е по-благоприятен. Трябва да бъде изключена възможността за прилагане на съкратено съдебно следствие, което междувременно съществуваше в един период преди десетина години. Точно такива случаи бяха изключени от възможност за прилагане на тази процедура. Тези престъпления много си приличат. И за това има обяснение. Има общи неща, просто защото хората, които го извършват, всъщност, така да може да го кажем, е един типаж. Това са хора, които са по-примитивни, които са доста неинтегрирани, така да го кажем, към социалните норми и доста често в техните действия всъщност има сходство, има общи черти. Сходно е и развитието на случаите в съда. Илиян Здравков призна, че убил Вероника и получи 30 години затвор. Северин Красимиров призна, че убил Виктория и 30 години затвор по съкратеното съдебно следствие. И близките на телевизионната водеща от Русе подкрепиха искането на хората от Сотиря за законови промени. Жертвите на такива деяния очакваме от обществото да направи каквото е необходимо да накара законодателя или другите власти да направят така, щото тези неща просто повече да не се случват. Това стана като една схема в нашата държава. Даже и в момента виновният за убийството на Вероника, в момента той си живее като един лорд в затвора и ние нищо не можем по законен ред да направим, за да се почувства той защо е там. И тук се намесиха и политиците. На дневен ред излязоха нови идеи, освен вече обсъжданата в парламента при предишните два случая. Промяна на закона за отпадане на съкратения процес. Заговориха за смъртно наказание дори. Появи се предложение за химическа кастрация на педофили и изнасилвачи. Химическа кастрация на практика представлява кастрация. Кастрация означава прекъсване производството на мъжкия полов хормон тестостерон. В 1966 година за първ път в щатите е приложена химическа кастрация с едно лекарство, то е доста старо. Това лекарство на практика потиска образуването на тестостерона, като го нулира, така да се каже, до нулеви стойности. Приложено е за първ път в Америка точно по повод на изнасилвачи. Химическата кастрация се изпълнява от медици, дори се използва при някои тежки заболявания и е обратима, ако се спре съответното лекарство, но има и юридическа страна. Това обаче първо не работи по няколко причини. Първо, то се прилага изключително доброволно. Обикновено, ако
извършителят се съгласи да бъде подложен на така наречената химическа кастрация, той ползва срещу това някаква привилегия, намаляване на присъда или съвсем минимизиране на присъдата. Има случаи, когато е извършена химическа кастрация, този при който е извършена не може да осъществи полов акт, но независимо от всичко, той може да продължи да има такива мисли и дори действия, които все пак не му позволяват да извърши полов акт, но все пак са обидни и са, така да се каже, престъпни. Така че тази програма трябва да включва и медицински психолог и сексолог, който всъщност да работи също така с психиката на тези хора. Криминалните психолози определят голяма част от поколението между 1995 и 2005 година като нулево, заради промяната в обществените нагласи и изисквания. Годините на така наречения преход има няколко поколения, които всъщност израснаха в тотална липса на ценности, на морал, на единственото нещо, с което всъщност те могат да им знаят, че могат да се валидизират, това са парите или материалното благосъстояние. И това са хора, които много трудно биха се справили пред нещо, за да постигнат това, което искат. Аз смятам, че дори те първа ще береме плодовете на това, защото някои от тези поколения те първа израстат, още повече, че усещането за безнаказаност и за фалита, деца вика, на институцията е много силно и много подхранва едно такова асоциално поведение. Северин Красимиров вече излежава 30 годишна присъда за убийството на Виктория от Русе, а е на 21 години, когато убива. И Мартин Трифонов от Сотиря е също на 21. Към тях се присъедини и 15 годишен младеж от Сотиря, две седмици след убийството на Кристин. Той и възрастен мъж блудстваха с друго 7 годишно момиче. Ужасът в селото продължи. И аз отидих там и ги заварих. Голи са и двете, аз го видях. На време фанах ги, аз ако не ги фанах, на време ждеш да направи зарзиан. Веселина Седларска е от Сливен, журналист и писател, който следи процесите в обществото и в частност в Сотиря. Нейният анализ, защо се стигна до тук и как българи и роми заговориха на един език? Там има мизерия и престъпност. Просто мизерията и престъпността се привличат. И винаги е имало голямо разделение, но този път, противно на многото очаквания, селото да настръхне едната група срещу другата група, такова нещо не се случи. Случи се точно обратното. За първи път се разделихме не на българи и роми, казва Седларска, а на човеци и престъпници. 18 август 2019 година, 3 дни след убийството на Кристин. Това е нашата внучка. Това е нашето слънце, което вече няма да се върне. Искам възмездие за моята внучка. Знам, че няма да я върнете. Но моля ви се, събудете се, дигнете се на крак, за да няма втор пострадало дете като наше. Над 10 000 подписа в подкрепа вече са събрани не само в Сотиря. Междувременно беше внесено и ново предложение от политици за отмяна на съкратеното съдебно следствие и намаляване на присъди след самопризнание при тежки престъпления. Юридическото решение няма да бъде нито лесно, нито просто. Предстои да разберем дали ще има промяна в наказателния кодекс. Има светлина в тунела, но дано не е от идващия насреща влак. Дали ще има следващ случай на престъпление без справедливо наказание? Вероятно въпросът е по-скоро кога. Ситуацията в Сотиря прилича на отворена кутия на Пандора, която може да бъде затворена само ако се възстанови у хората чувството за справедливост. И най-вече сигурност.